Здравейте! Днес искам да ви споделя една много ефективна, вълшебна, бих казала, практика за самопомощ и самоподкрепа. Нещо като бърза помощ в случай, когато сме завладяни от някаква чувство, някаква емоция, чувство или се намираме в някакво състояние, на дисбаланс и дискомфорт. Това може да е гняв, може да е обида, може да е тревожност или някакво вътрешно напрежение. Каквото и да е, тя действа. Всеки може да я използва за чувството или състоянието, в което се намира в някакъв момент. В какво се състои? Примерно, в края на деня ще дам този пример, но по същия начин се прави за всяко друго състояние или чувство. През целия ден сте натрупали напрежение, някаква тревожност и чувствате го в цялото тяло, това напрежение или някъде в тялото. И когато се приберете, просто вземете листа, каквито имате под ръка, може да е вестник, може да е някакъв друг лист. И първото, което да направите, например, напрегната съм, чувствам напрежение, не знам точно от какво е, някъде вътре в тялото. За момент може да определите къде точно в тялото се намира това напрежение. Може да е на конкретно място, в сърдечната област, нещо там ми тежи, напрегнато ми е, задушаваме, или в стомаха, в корема, няма значение къде. Просто намерете му място или пък е цялото тяло. И наблюдавайте го известно време, не бягайте от него, просто той е там. И след това си казваме, сега искам да го предам на хартията. Цялото това вътрешно напрежение. Повтарям, това може да е гняв, може да е обида, каквото е за вас. И взимате вестник или хартия, може да е всякаква. И предавам на хартията това напрежение. Предаваме. Докато усетите, че е достатъчно. Може да се закашляте, да се прозявате в този момент. Това означава, че процеса на освобождаване е тръгнал. И така, в някакъв момент усещате, достатъчно е вече, предала съм го. И поставяте пред себе си, тук няма да се вижда, но поставяте се пред себе си и наблюдавате известно време тази топка. Може да видите какво всъщност е стояло във вас и се изразяваме го по този начин. И така той излиза от тялото ни. Наблюдавам го, може да ми заприлича на нещо. И си казвате, виждам те, благодаря ти, че ме пазиш. Давам ти място, но не и власт. Наблюдавате известно време. След това премествате по-далеч от вас, на разстояние го слагате. Наблюдавате усещанията си в тялото. Става ли ви по-леко? Пак наблюдавам те. Променя се на това, на което ви прилича. Наблюдаваме го. Виждам те. Благодаря ти, че ме пазиш. Давам ти място, но не и власт.
Тоест не отричаме, че това се е появило в нас. Приемаме състоянието си. Но просто изразяваме волята си, че то няма власт над нас. Отново гледаме, наблюдаваме. След известно време това вътрешно се усеща. Кога? Отново го преместваме по-далеч. И пак наблюдаваме. През това време трябва да усетите някакво облегчение по начина, по който вашето тяло ще ви подскаже. Напрежението се отпуска. Наблюдаваме. Виждам те, т.е. пак казвам, не отричаме, че то е било в нас. Ние сме го изразили по този начин, за да можем да го видим и да излезе от тялото ни, а не да остава като блокаж. Виждам те, благодаря ти, че ме пазиш. Давам ти място, но не и власт. И сега това е техника от арт-терапията и тя може да свърши до този момент. Може да го преместите няколко пъти, то си тръгва, разтваря се в светлината и любовта. И какво да направите с тази топка хартия? Може да я схвърлите в коша за боклук и да кажете, предавам го на майката Земя за преработка и трансформация. Обаче на мене, не знам, от миналия месец мисля, имах някакво вътрешно напрежение, направих техниката и след това ми възникна какво мога да направя нещо красиво от това, вместо да го предам на земята и то да бъде вече сила за мен, а не проблем. И тогава взех хартията, ще ви покажа след малко. Разгръщате го. Искате да направите нещо красиво и да го превърнете в сила за вас. И разтваряте го. И тук вече чисто интуитивно започвате да правите нещо от самата хартия. Сега да видим какво ще се получи тук. Така, направили сте нещо, което не прилича на нищо, като мен сега. Разтваряте си и пак отново като наблюдавате как реагира тялото ви, какви усещания имате в процеса. И ето сега мисля, че направих едно ветрило. И сега ще ви покажа как го направих, защото то не остава така. Всичко, примерно, което имате като материали, някакви цветни, ако имате деца, имате гланцови блокчета, имате разни хартийки, копчета, всичко това може да се видоизмени, така че да стане красиво. Сега ще ви покажа. Така, в момента, в който имах вътрешно напрежение, без да знам защо, ето смачках тази хартия и тя се превърна в една бална рокля. Оприличих го на рокля и после от материали, които имах, и сложих джувка, сложих и разни паетки и така напрежението ми се превърна в красива
бална рокля. Сега някой от вас може да кажат, ама защо ми е това? Защото видяхте сами в началото как изглежда нашето напрежение, нашия гняв или нещо, и това, ако не бъде изведено навън от тялото, то остава като блокаж там. Може да си правите първата част от техниката, а после първо развиваме креативността, второ това, което е било не негативна енергия, просто която ни създава дискомфорт, ние вече не отблъскваме, ние казваме махай се, ние даваме на земята за преработка, а сътворяваме, пресътворяваме я в нещо ново, нещо различно, даваме израз на нашата креативност, на нашата вътрешно същество, да създаде нещо ново от това, което е било като дискомфорт. И това нещо ново, просто може да си го гледате известно време. То по някакъв начин ви казва, ето аз мога от разрушителния гняв да го направлявам в друга посока и той да стане нещо красиво и съзидателно. Сега ще ви покажа и другото нещо, което една вечер получих тук стягане в гърдите, болки, и нашето същество винаги ни подсказва как да бъде решен някакъв такъв дискомфорт. И аз взех вестник, стана голяма топка и после сега стана хармоника, витрило, а тогава стана тефтерче. Тук ще ви покажа, защото то вече е преработено. Ето, вестника се превърна в вестник. Тефтерчето беше, ето този вестник, листа създаден. След което аз започнах, това е било на 11 и след това започнах да си лепя. Когато залепих този плик, ето виждате има, в главата ми възникна писмо до себе си. И, т.е. аз сложих плика, но писмото го написах няколко дни след това. И започна едно пресътворяване на тази болка, която аз не осъзнах откъде идва, т.е. може да бъде осъзнат. Ето тук има врата, портал, който първоначално беше само отдолу, а после, примерно след няколко дни, сложих ключето и тези звездички наоколо. Това тук го възприех, докато го правя, като баланс между моята светлина и моя мрак. Ето има бели, червени сърчица. Ето. И всъщност така се роди идеята от болка, която може да е психоемоционална, физическа, към изцеление. В случая нашето същество знае, източника, нашия вътрешен източник знае. И тук, когато слагаме допълнително елементи, всъщност от източника, живия източник в нас, чрез тези структури, материали, започва вътрешна трансформация и освобождаване. Тя един път е освободена, но сега я пресътворявам като нещо ново, нещо красиво, нещо различно. Давам му нов живот, давам му ново направление. Тук тази маргаритка се появи, моята божествена същност. Съм имала видение, което представлява едни сияйни маргарити, свързани с блестящи нишки светлина. И по този начин тук дадах място на моята си божествена същност в тази книжка. Всъщност това е арт-терапевтичен дневник се получи. От изцеление към
от болка към изцеление. И така, нали, лист след лист се редят. Тук, всъщност от 11 аз продължавам да слагам елементи. Продължавам да вървя. Тук се прояви много красива хартия, която някакси премина ето тук. И не знам дали виждате. Това е. Каква красота е. Пренесе се тук. И тук я възприех, че тази част и тук, това е вода, красота, леко вълнение. А горните етикетчета, такчета влизат в нея. Те са земя. Ето тук има лъчи, слънце. И възприех, че тук става някакво обединение на мъжката и женската енергия. Хармонизират се. Ето мъжкото влиза в женското. И създават една обща красота и хармония. Така, след това тук погледнете. И тук ми възникна на чаша чай с живота, с себе си, с мирозданието, Вселената, кой както си го иска. Още не съм го направила, но просто един ден ще дойде момента, в който ще направя чай или кафе съзнателно, с тетрадката, за да си направя един разговор с живота, с Вселената или с самата себе си. И съответно се създаде тефтерче, нали, в което да запиша това преживяване. И тук ми се появиха ето такива красотички. Това е чайниче. Това е едно много красиво топченце. И продължавам. Ето тук ми се появи нова врата. Тя отначало не изглежда така. Просто в някакъв момент сядам, когато буквално мога да кажа ме вика. И тя се създава постепенно. Отначало не е изглеждала точно така. Ето това, примерно, тук ключенцето. Вижте колко е красиво сърчице. И тук е една перличка, които отключват тази врата. И когато работя по-нататък, мога да вляза в тая врата и да видя къде ще ме отведе. Тук можем да рисуваме, можем да лепим други неща, можем да пишем, така както нашето същество иска. Ето. Тук се отвори един. Вижте какъв простор, свобода, лекота. Тук не знам какво ще е. В някакъв момент може да дорисувам, може да лепя, може да напиша, не знам. И ето продължава. Тук имам също врата. Тези в групата хора, които са ми в групата, знаят, че съм им и друг път давала такива врати, да видим какво има за тях. Всяка врата е вход или изход. Те символизират това. Тук ми е усещането за два потока в зелено, които единият тече отдолу нагоре, другия отгоре надолу. Тук се появи една котка. За мен тя символизира моята интуиция. Така. Тук има някакво ковчеженце, кутийка с красотички. И тук още не съм сложила послание. Те ще си дойдат вътре. Някак може да е дума, фраза, която така. И ето, тук има някъде картинки, някъде няма.
това в последствие. Тук исках да ви покажа едно. Ето това. Вижте, тук се вижда старо това, болката, което е била под звездичките. И тук посланието беше: ти си това, което блести, това, което сияе. Болката е била част от пътя. Ние признаваме я, ние сме израсли благодарение на нея, даваме и място. Но всъщност ние сме това сияйно блестящо същество, съзнание. И блести повече, като блести един вид, блести чрез радостта, чрез любовта, чрез всичкото, което си. И тук може би ще се появят такива допълнителни елементи, не знам. Да не забравяме пътя си, да сме благодарни за него. И така, тук сме накрая, ето още имат. И сега, нали, винаги си мисля как бих могла и да помогна на другите. И ето как изглежда, създадах от... Това е основата на едно такова тефтерче. Арт-терапевтичен дневник от болка към изцеление. Идеята ми е една част, понеже при мен творческия поток е жив поток от източника, при което аз ставам мост, канал, проводник, както искате го наречете, на определени вибрации от източника. И т.е. една част от този тефтер аз ще го сътворя, ще направя някакви изменения, пресътворявания, както ви показах на моя си личен. И идеята ми е да останат необработени, непресътворени части и към него да вложа материали, с които, ако човек си го купи, иска по този творчески начин да пресътвори болките в себе си. Под болка имам предвид психоемоционална, преживявания, които са още в нас, още ни боли от тях, неосъзнати такива, които стоят. И с моята подкрепа, чрез това, което ще вложа тук, той да стане жив участник, чрез неговия си източник, който знае от какво има нужда, от каква хартия, къде да я сложи, да си направи такова изцеление по един творчески начин. Надявам се, че техниката ще ви бъде от полза. Независимо до къде я направите, дали ще я оставите под формата, достатъчно е, че сте я видяли, да, признали сте, че е там, излязла от тялото ви, дали сте й място, благодарили сте й, но просто ни давате властта. Давате властта на вашия висш аз, на вашия истински аз, на истинската си същност, на зрелия човек, който знае как да прегърне болката си, как да подкрепи сам себе си. Или да продължите, като я пресътворите по някакъв нов начин. На всички желая прекрасен ден, прекрасен месец, прекрасно лято.